Уважаеми зрители, в нашата история, както виждате и от днешното предаване, победата и поражението вървят ръка за ръка. Разказахме ви за Тервел, който успял да разгроми огромна арабска армия край Цариград, спасител на Европа. Сега ще ви разкажем за някои по-тъмни страници в нашата история. Ние, българите, сме търпели поражения без да бъдем бити. Дори има една такава книга "Победени без да бъдем бити". Мисля, че генерал Тошев я е написал. Но всъщност, може би, поражението учи по някакъв начин по-добре от победата. Затова ще ви разкажа за един забравен герой от най-забравената ни война. Междусъюзническата война. Войната направила на празни титаничните ни усилия в Балканската война. Този герой е полковник Константин Каварналиев. Ако Тервел е владетеля спасил Европа, полковник Каварналиев е от спасителите на българите и България. Неговата храброст и значението му са толкова важни, че дори днес, 96 години след подвига, който той е направил, въпросът за възстановяването на неговия паметник, благодарение на усилията най-вече на моя гост тази вечер, Божидар Димитров, предизвика отново скандал с някои кръгове в Република Македония, а и известно неодобрение в Гърция. Защо? Причината е една карта и едни цифри. Това е карта на Междусъюзническата война. Може би най-голямата грешка в нашата нова история. Не случайно наричат престъпното безумие. Тя завинаги насочва пътя ни към усилия, които трудно ще се увенчават с успех. Практически тя ни обрича на това да бъдем малки, а не големи. Но малките, уважаеми зрители, също имат чест. Тази война е могла да сложи край на нашата независимост, такава каквато я познаваме. България е била изправена сама срещу Гърция, Сърбия, Румъния, а и току-що победената Османска империя, Турция. Гръцките войски настъпват към нас в 3 направления, сръбските в 3. Армиите им не са били толкова изтощени от Балканската война, която преди това е паднала изцяло на нашите плещи. Били са достатъчно озлобени от обстановката, която тогава се е получила, от отношенията между нашите страни, за да искат голям реванш. Ако гръцките и сръбските войски са успели да се съединят, гръцките атакувайки по поречието на Струма, сръбските в класическото си стратегическо нападение срещу България, което винаги са опитвали да осъществят, тогава може би с България щеше да има интересна съдба. И тук идва втората причина за нуждата да почитаме Константин Каварналиев и може би лекото неодобрение на неговото дело някои наши съседи. Цифровата. Ето тук на най-важното в стратегическо отношение направление от Гръцка Македония към нашата столица София, Каварналиев спира и побеждава гръцките войски в района на Кукуш и Дойран при съотношение, забележете, 14 към 1. 14 гръцки войника, 1 български войник. 42 000 гърци срещу 3000 българи. При това гръцките дивизии са предвождани лично от крал Константин I. 42 000 водени от краля срещу 3000 водени от един обикновен български войн, полковник, роден в Шумен. Това е било почти половината от гръцката армия. 42 000. Гръцката армия е била около 90 000 човека. 42 000. Половината от тяхната армия срещу една единствена наша пехотна бригада. 3-та бригада от 3-та Балканска дивизия. Именно по време на тези сражения се ражда легендарния израз на полковник Каварналиев: "На грък гръб не давам". Боят наистина е неравен. Една седмица нашите успяват да удържат гърците. Гърците губят 10 000 души. Преди това в цялата Балканска война са изгубили едва 6 000. А нашите са загубили 44 000. Това ви дава ясно съотношение между това какви усилия сме положили ние в Балканската война и какви някои наши съюзници. 44 000 срещу 6 000. В решаващия момент на това сражение, край Кукуш и Дойран,
лишен вече от всякакви резерви, полковник Каварналиев напуска щаба и сам предвожда българската контратака. Българската контратака в тези войни винаги е била една – атака на нож. Гърците не издържат и отстъпват. Те дават толкова жертви, че се отказват да продължат настъплението. По време обаче на тази контратака Каварналиев е ранен и няколко часа по-късно загива от тежка кръвозагуба. Посмъртно е произведен в чин генерал. Без неговия героизъм, без блестящата кресненска операция от тази война, която фактически обгражда гърците в кресненското дефиле, съдбата на България щеше наистина, айде да не кажа ужасно, но да не е лек. Може да погледнем каква е била съдбата на превзетия и опожарен от гърците Кукуш. Красноречива съдба. Общо взето, което от нашето население останало там, е било избито. Всъщност единствено силата на нашата армия спира гърците и сърбите от желанието за откъсване на половината от нашата територия и практическото ни лишаване от всякакъв национален суверенитет. Ужасен от огромните загуби и от обкръжаването на гръцката армия при Кресна, гръцкият министър-председател, наистина големия гръцки държавник Венизелос, иска бързо подписване на примирието. И именно това искане за бързо подписване спасява България, тъй като в същото време Румъния ни е нападнала в гръб и нейната армия безпрепятствено стига чак до квартал Враждебна в София. До там стигат румънците. Знам, че в историята няма израза «ако», но ако ги нямаше Каварналиев и защитниците на Кресна, не бих се наел да прогнозирам каква щеше да е българската национална съдба.